кутията, ето я, в интересна хартия с логото на House of Marley. И това са самите слушалки. Както виждаме, рециклирана пластмаса, логото на House of Marley с Rose Gold отгоре, отстрани и бамбук, от двете страни. Отдолу имаме USB-C за зареждане и бутона за перване с телефон. По-друго имаме в кутията. Кабела за зареждане, който е плетен. Този път имаме USB 3 и USB Type-C от другата страна, което е доста по-удобния вариант за зареждане. Кабела е вързан с някаква еко връвчица, нали, всичко еко тук. На дължина е май към 40 см, доста по-дълго е от Nothing. Тук са дали малко повече, така, да има. По-друго имаме тапичките, които пак са с някаква еко връвчица.